Ето и Passat 8, как слиза от автовоза и как пристига. Ето го, в момента успяваме да дойдем на време, когато се разтоварва. Ето в какво състояние пристига. Пред камиона, да. Да го погледнем вътре в какво състояние слиза. Казаха пари там не. Да. Сега ще ги оправя. Ще отида да закарам една кола и ще се върна. Ето го. И тук, ето и седалката. Ето и километрите. Ще ви покажа в следващото видео, като ги разтоваря, вече закарам на моя паркинг, в какво състояние са. Ще направим оглед, след като ги измием, с какви забележки са. Така че очаквайте следващите видеа.